Няма да ми говориш така, Букук. Тежък нокаут! Сега, трябва да сме внимателни. Брат, не мога да дигна, бе. Не... Ало, да? Да. Кай, брат? Нещо прекъсваш, да не мога да те чуя. Слушай, слушам те, казвай. Слушай само малко, батко, знаеш, че съм по-голем от тебе. Има ми малко уважение. Уважение и респект, за да не стане обир у вас. Ей, путка майна, сега ще седна на полицията и че какви работи използваш наркотици. Айде. Улади Стой се. така, стой така. Уважение и респект. Чапа, тата. Искам да говорим с тебе тихо и спокойно, без да има проблеми, без да има разправи. Добре. Нали ти си разбрано момче, възпитано момче, си ке ме разбереш какво искам да ти кажа. Добре. Нали така? Да. Така, казвам ти го мирно и спокойно. Не се разправяй, няма кой да те бие, няма кой да ти прави нищо, имай ми на мене малко доверие. Аз и да си дойдеш тук, ето казвам ти го, мъжката няма кой да те пипне. Няма кой да те бие. Искам само едно от тебе. Да изтрах клиповете. Слушай, ти с Андриан изгубал прави какво искаш, мен не ме интересува. Искам единствено изтри клиповете на Дани, защото е женено момичето и му правиш разправи така. Изтри клиповете там на всички. О, ти правиш такива детски истории, не мога да разбера. Нали си възпитано момче, големо момче. Базикам се, бе, брат, всяки ги стряй. Слушай, Криси, слушай ме малко. Спокойно говори с мен, искам да говориш с мене спокойно. Не искам. Мани го, кой ще те започва, кой ще е, оти на мене в моите ръце да видя кой ще те пипне. Искам просто да знаеш, като си, и да си дойдеш някой ден и да не си дойдеш. Аз съм тук, няма кой да те закачам, но ако ми обещаеш, че изтриваш клиповете, прави си майтапи с малки деца, бе, брат, разбери ме. Не си прави майтапи с такива големи хора, от така правиш разправи на них. Разбери ме малко, човешки ти го казвам. Не, аз продължих да качвам, нали, само за да го дразна, но тя с домах с него базика, го и он почна там да ме обижда. Ама виждаш, че се дразнат, виждаш, че се такова. Защо го правиш това нещо? Създаваш си излишни проблеми и излишно напрежение. Утрешния ден да не мога да си дойдеш спокойно. Ето аз ти обещавам, че никой няма да закача, никой няма да те питва много да изтриеш клиповете и да не се разправиш тих. И прави си майтапи с Google, с ние това ще искаш го правя. С големи хора не ти отива все едно аз да почва да качвам клипове за такова. Няма да ми отива, разбери, ние сме младежи, ти си младеж, още си малък, не разбираш някои работи. Много е лесно, нали знаеш, всичко е лесно. И знаеме къде си, защото аз не съм им дал, спрел съм ги, искам просто да изтриш клиповете, да не се разправиш такива детски истории повече. Обещай ми, че няма да ги правиш тия работи и като си дойдеш, ако някой те закача, аз оттам натам се разправям. Ти ще му правиш тежък. Много добре, че аз като застана зад някой, срещу него никой не може, оти ще се скарам с них. Добре. Аз ти го казвам чисто човешки. Изтри ги тия клипове, моля се, не се разправяй, по-големи са от тебе, не си създавай излишни врагове в живота, бъди малко умен, не се разправяй за такива тъпи работи, да направиш на някой, саир правиш, разбираш, правиш на някой хора кеф и така се създаваш омразия, вместо да си трайкаш всеки да те уважава, ето ти като ми обещаваш нещо го направиш, аз вече имам към тебе друго виждане, друго мнение, уважение, разбираш. Добре, махам ги. Като по-голем, като батко там, приеми го. Изтри ги тия работи, не се разправи повече. И ако има нещо, ми звъни на мен, ако някой ти звъни и те заплашва, звъни ми на мен. Ако добре, айде, трия ги. Айде. Ай, чао. Сега, брат, да те питам нещо. Ти ке ги изтриеш ли? Питам те, ке ги изтриеш ли? Виж, що работа тори, що яки работи си написах, ке ги изтриеш, така ли? Питам те, ке ги изтриеш ли? Брат, виж. Аз не че искам да ги изтрия, ама ке ми направят тежък, ако не ги изтрия. Затова виж, брат, разбир ме. Обичам те, но трябва да ги изтрия. Брат, аз те разбирам, че ме обичаш, но виж, аз ще ти еба путката майче не изтриля един клип, ще ти еба майката, разбра ме. Ки ти направя тежък нокаут.
Брат, виж са, няма да се караме с хората, виж как ти се мазват, виж как те манипулират. Верваш ли, брат, че уник е дойдат до Германия? Верваш ли, само е това, питам те, верваш ли мама ти да бе, че уник е дойдат до Германия? Верваш ли, бе, педал? Брат, виж сега, стига си нервира, виж, караш ми аз да лева, брат, стига, виж, няма да се караме, виж. Чекай да снима. Виж са, брат, няма да се караме. Изтриваш ли, чуля, брат, че се не. Много те обичам, мама ти лева. Ево, мама ти лева. Добре. Сега, момчета, сега слушайте ме всички внимателно така. Който е свалил клиповете да ги изтрие, защото ще му направи тежък нокаут, ке влева у них, ке ги еба всичките, от маленко до големо, да веба до девето колено всичките. Така, аз съм качил клипове в TikTok, трябва да ги изтриете, ако ги имате в копие, или пък ако ги имате, ги пазете, да сте живи и здрави. Така, той е мърсен, обрязан турчин, ще му направи джихад. Един въпрос. Да. В принцип ти верваш ли, че уник е дойдат до Германия? Нали знаеш, че уни само те плашат, бе, врачет, като дойдат в Германия, къде те намерят? Питам те. Брат, ти си в Касел, къде те намерят? Това тук е огромно. Къде те намерят? Питам те. Питам те, бе, кажи ми, къде те намерят? Виж, че те намерят ли? Ти си тежък нокаут, бе, не се предавай, бе, педал. Ти се степал, ти казвам, изстреля клипо, ще ти еба путката майчин. Няма да вараш клиповете, ще ти еба путката майчин и стреля нещо. Да, брат, виж, разбирам те сега, знам, че се нервираш, ама сега, ако примерно дойдат и ми направят тежък, какво правим? Брат, чуй, няма да се нервираш. Сега, взимаш една тревичка, павкаш и за Хамбург. Разбра ли? От ще ти направят тежък нокаут. Добре, виж. Добре, сега. Добре. Няма да се нервираме. Така, той е мръсния грозен турчин. Турчин се казва, неграмотно куче. Така, аз съм мръсен тарикат. Аз съм в тежък нокаут. Аз съм мръсен тарикат. По принцип, профил и без това ти е горе-долу ограничен. По-добре регистри, болите куро. Нали? Да. Тогава не ги триеш. Защото... Аре, видео се тази, че ги триеш. Педал. Пи си какаото и айде. По принцип, брат, аз съм от хората, които съм голем букук. Аз съм от хората, които са големи инати, големи букуци. Боли ме куро. Така, ще си помисля много се звънат ми. Тежък нокаут! Да. Какво викаш? Викам, не съм. И чак имаш някаква грешка, не знам с кой закачавам, а сега за първи път се срещаме. И вие сега ти почваш да качаш нас. Ей, то педал, червеното. Ще го смажа от бой. Аз? Да, Ма не ми вика и аз. Не ми вика аз, защото дебелите ти пръсти ще си ги спечена с карата и... Айде така ще ги схрускам. Разбираш? Една дъртата курва, като я фана, вата ще разчекне, разбираш? Е така ще дърпам, докато ни разкъсвам. Абе, чакай, моля ти кажа нещо, брат. Кажи, мечата, тате. Наркомана ти, не. Ало, да? Не ме баща ги стриж, бе, Крис. Сега ги изтрия. Айде да, брат, сама. Няма да ми викаш, брат, ще ми викаш тате. Сега ли се говорим мъжка? Чай, че се обидих, той пича мангал, май аз му викам да ми вика тате. Ето, сега влизам и ги изтривам, виж сега да виж, сега влизам и ги изтривам в леда, виж. Ама там Дани се е качил в YouTube, Адриана в Facebook. Добре, триага, Дани, ай, триага. Там ли си веро, че ке ги строиш, букук? Ма, от се разправяш такива. И аз не мога да разбера от се разправяш. Ай, кажи ми от се разправяш. Няма да ми говориш така, Букук. Ако ти трябва пари нещо, кажи, батко, лосуши ми, да ти спрата, да те колам. Ти искаш известно да се правиш, не си до тук. По принцип, с Дани това стана случайно. Мало ти мешаш чужди хора, не мога да разбера. Она Адриана, че си се връзва на тълго, да, ама Дани, Деси, там тия,
заде си нищо, аз това клипче по грешка го фанах с Пламен. Сега изтрили го от YouTube това. Не, нали, думам с тебе, сега чакай, ке се взема телефона и ке почне да трия.